Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви от нашата електронна поща. Виктор Дянков се интересува от това дали през 2022 година ще чуваме по радиото Джордж и Джеймс. Мисля, че разбирате за какво става дума. Става дума за това, че вероятно Джордж Ръсъл наистина в някакъв етап от работата си в Мерцедес ще трябва да се подчинява на отборните заповеди, на решенията, които екипа ще взима. Дали и в каква степен обаче ще чуваме точно този тип комуникация, предстои да видим, защото първо трябва да е ясно къде точно се намира Мерцедес в хода на шампионата, дали ще има изобщо такива състезания, в които ще се налага Джордж да бъде по един или по друг начин поставен в подобна позиция, защото според мен той е абсолютно наясно още с подписването на своя контракт с Тото Волф за своята роля в отбора. Поне в първата година, поне в първите месеци на работата си в Мерцедес, аз не очаквам нещо подобно да се случва често, изобщо да се случва, първо, защото няма абсолютно сигурни доказателства за това, че той ще бъде примерно по-бързо в квалификациите от Льюис Хамилтън, че ще има някакви надпревари, в които по един или по друг начин със сигурност той ще се справя по-добре. Той просто трябва да намери своето място в отбора и той има една дълга игра пред себе си, защото ако Хамилтън спечели 8-ма титла през тази година във Формула 1, аз съм почти сигурен, че той вероятно ще напусне спорта, тогава Джордж ще стане пилот номер 1, ще бъде той в суперпозицията да ръководи Бракли и евентуално Пьер Гасли, за което много се говори, че би заменил Хамилтън в близко бъдеще, ще трябва да бъде неговия пряк съотборник. Така че не знам до каква степен всички прогнози са свързани с това, че той ще бъде много по-силен съотборник на Льюис Хамилтън. Честно казано, нека да видим как наистина ще се развиват събитията, защото Валтери Ботас правеше изключителни квалификации, да, не беше постоянен в състезанията, губеше скорост, не работеше по същия начин като Льюис Хамилтън, но Валтери също беше един пилот от изключителна класа и е такъв състезател. Видяхме сега в предсезонната подготовка с Алфа Ромео, направи наистина едни много-много добри серии от обиколки, имаха проблеми, но нека да не прибързваме малко с така тази нагласа, че той ще бъде поставен непременно като втора цигулка в Мерцедес. Дори и това да се случи, аз винаги съм казвал, че тези действия винаги имат своето оправдание от гледна точка на интересите на отбора и на това, че в крайна сметка отбора трябва да спечели с водещия си пилот, който и да било той. Така че това е част от историята на формулата. Честно казано, не споделям напълно всички прогнози за това, че Ръсъл ще бъде едва ли не по-бърз от Хамилтън още в самото начало на съвместната им работа. Ако това се случи, разбира се, ще бъде наистина феноменално за Джордж едно подобно представяне. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.